Добро вечер, добро вечер. Добро вечер. Полагаме у играта со нови гости. Само знаете ли шо? Пратите инвайт. Сега. Ja. Инвайт и шишче. И сигналите инвайт. Стигнаваме. Айде на 20 врати инвайт, само я не знам коя мапа трябва да играме сега. Последните две не. Ладно. Select chapter. То е 3. Army of Darkness. Forest of Corps поминаме я. Епа, още две ни остануват фактически и ги обърнеме. Дали последното? И ги обърнеме како циган, че сестра му шо ќе ја обърне. Леле. Friendly Fire да има ли? Още Не, вече се рокна месеца. Enemy setup, default ли да биде? For one player, for two, for three, for four. Какво сакате? Айде, за Какво всичките троица по един enemy да има, айде. Дефолт гости това е. Епа добро. Toggle ready, Неко. може ли? Проблема ви. Почнуваме! 3, 2, 1, айде! А дефикулти до край ли сте ви? Да. Hitler's mountain castle. Getting Шо играте? Ей, тетец, да. getting out again. Детец, що е това? Штолчите. Кое е това? Това има стрелящо кена сега с те пуши. Дали Токарев, тете? Да. Много як това, много яко лежа на рак. А вика дека не е ваш нещо това. Оде нещо полицията да лажам, дека ми трябва дозвол за пиштол от наследство от деда ми. И? И викам, ходи с хавам дозвола, вика няма шанси, не. А? Не даде дозвола, никак. Не, вика няма шанс. Кой кажа вика за тетец, защо не смея. Добро, реци му имаш го дома. Понеш ли това на църно? На църно, да. Колко сме за никъде. Сигурно може за нас. Не може на църно да стоя, ако бил на бело. Па да, ако е вземан со документи со се. Я лажиш. Защо ги лажиш луѓето, бе? Са как да убия на жена. Аз така жена за колам. Аз сакаше да заколям на жена. Царка на жена за кола. По-мирно не съм видял, брат. Се младите по сватби и по... По сватбите, чуй на сватба тръгнаме, но. Getting in will not be easy. Getting out again. О, леле, бъде майко. Тетец. The mysterious keystone. Защото тетец, бе. Еле то кара в пиштола, глед кубав. Пукаш 3 пъти и после го мажеш с пиштола. Ооо. О, леле, бъде майко. Давай никъде покаля тук, защо пиштол е това? А? Защо пиштол се тук кай нас? Не е бил таков. Тетец. Това е бил турски тетец. I believe there's such a substance under О, леле, бъде майко. research convinces Дека не стреляш се. Да, това ми стрелище, защото направи А, знам ли? новото стрелище. Новото стрелище това ми е. Ей. Абе, Рики да не е бил на сцената, бе. Не бе, я отма му пиша, викам, Рики, шо на работа, брат. Я на работа, вика, я дома беше първо с мен. Викам, лесно той.
Ќе прави салто там на него. Он ќе е направил некоја забава, брат. Ќе видел што ќе биде. Играе хилер, он може да ревави да направи. Чекай, јас сега ќе го оживеам. Дека е, бе, чмърки. Кој Той ќе оживееш, бе. па тај турчето. Алибаба. Алибаба премиум. Да. По талендера. А брат, тука некаде те излеке шо си ти. Треба нещо да има тука, 2 мисии имаме од луѓето, ама ништо не сме направили. Лесковачки и роштители бренд. А, вие сте видели веќе напред. Ево ја пребркувам зомбито, оно зема да станува. Или мен Да, ме то- ограбуваш. Абе, треба нещо да има тука, брат, некој тие 20 мисии што ни ги даде. Што да има, бе? Мисии имаме, 2 мисии имаме да минем. Овика мислите? Нямам појма, брат. Ни двете не знам што треба да правим. Ама знам дека имаме 2 мисии. Вие сите со оклопи, бе. Да, нема потреба и купаме тие. Ама секој ќе дојме после. Одите Да. вие ние да ги утепаме, тука има 18 снайпера. Дек. Па сега Да, ќе се појаваме чу. тука. А вајде последната тази. Не, Па пред таа, што нај пат ги на... Еј, Што? видете ли ово? Не, Дојте тука малку. И гледайте тука, те на вај камен, ама кој ќе загрме. На вај камен пред нас, малку те од тука дој. И гледај натаму, ова как гледа во него. Сега ќе загрме сега. One eternity later. Сега треба да почекаме да загрме само. комбо лост. Да, тука има комбо. Добре, види къде има. Гръме во, бе. Ево, чмърки го види. Пичо, погледно чмърки нешто стоje. Навеки. На воздух. На въздух. Момче, во не гръме, бе. А шо се деси? Ей, Ја, ела! видете ли? Костор, бегай, бегай! Ја не видя човек. Сега ще ги рокнем вие. Чекай, Ајде. јас ке ставам Пук. трап. Не пукай сега, јас стави трап майн. А може ли от тука се повлечем? Да, сега ќе пукне кој ќе опоминем. Па е. Ево. Ай, викнем и бегаме тук право, така. Тук има Рокнаа, снайперисти. Они го рокнаа, гледаш, ја иде мост. Кого рокнаа они, бе? Ей, Идете двајца такви што експлодират. и сега няма нас, да. Няма стајање, само право. Само право. Почнаа сирените, ајде. Сирените. Беге нас. Why are you running? Гледам Why снайпер. are you running? Дека е снайпер? Мало, бат. Палил? Дека е? Да. Левиот лут. Треба да има уште еден двајца. Ева само Неро се роди. Дека е. Па у джамо, брат. Пукате го Слабан, само бе. неро. Не го гледам. Кајам се. У джамо, бе, брат, у джамо, гледаш од дека изгледат такви линички. Пукате го само неро, брат. Сега пробувам. Готово. Да ги го тепам прво сите зомбиња, ева, и втори, и снайпер се роди, двајца снайпери. Повеќе ќе рокнеме такова. Дека е снайпер? Горе е насред едениот, другиот десно некаде. Ау, Прво погоди. едени умре, јава ја парип на втор, леле, тројца ги има, брат. Нешто ме пука. Јас сум умрел. Шутната погрешка, сакаше да те излечи. Пази, снайпери има горе. Гледаш дека усред, Усрета. излезе. Абе Мислам, има 100% уште само не рима. Гарант. Ела, на вториот джам има. Па пукайте го. Добро е, дерно тепа. Чека, брат, снайпери ме тепат од узгоре. Ја пак ќе ме мислам вас. Аје, шатган имам тука, ја. Плюскавица некоја дека има. Немам куршум.
Има ли ще Само много герои, брат. значи мора да се убиете. Мора да, на втория джамп да отидем, ама не може да ги Добре. минува. Ай, чува ми гръб. Колко се чеки. Чувам ми гръб. Много се стварно се много. Хвърли бомба издаден или не? Да. Я хвърли. Какво се менеше бомбата? Ева, брат, имат четворуйте само не. На З. И снайпер има един. Беги. Друг. Отдавна. Утопавам. Чек. Можеш да оставя спасиш. Не Кой може си да ти, Лекси? Ти всеки да ти бил, бе. Айде, много са. ако загинам, ставно ти загинам. Бавно те зажижам за Македония. Шо ли те казва? Удаве да, утепаваме, ама пази само не ръгото пе горе отжал. Даш го? О, и не го изтепа. Аз умрал, а? И какво? Много им. Трябва да претръчаме тук и... Двата стана, нали? Да, трябва само на ерите от днешка да ги вземе. А снайперист да не има. Иде. Има един скок. Това да го евам. Пичо, тражи снайперист. Ай. Мислям дека беше горе насред. Яве. Утепаваме. До мене снайперист. Отпал. Идем. Рокъм, пази. Ида, шо ли ме? А не, да. Само Неро, докай сме с само Неро, луги. Айде, па не сме. Хубаво, не сме ги отпали. Тека на кой Пали момент. Се мачам. Снайпер го тъпава, аз на Салмандърна. Салмандър. И аз губи само Неро. Видео? Да. Да. Де Йованки не ме даде за дето. Нещо ние да не може да повода. Сега Говори аз. Още има само Нери. Има, брат, има още. Дай, оди къй ви Пичо, спаси го. Помозите другови. Я чу да се убием. Можеш да спасиш, И шо ми даде да живеем от про? Купам Саламанан. О, Деков кукава е само. Я, на джама я. Не се да го имам. Само в главата ти е, брат. Това е хедшот. Ей, втория тука. Хедшот. И не може да повода. Готово. Лоу амо, нямам 5 куршума, имам само. Аз съм бил. И аз съм при край. Тук имаш ли някъде? Какво за... Накрая имаше, тук имаше за постин. Дека? Тука. Айде. Утепате ли го само Неро? Да. Това не съм го това. Не знам. Утефай ги аз давайте само не. Това ли се няма никой? Не. Не, минаме го. От първа и това го минаваме. Тъкнува ли колко се мачев? Оно е път умреме 16 Това пъти. е створен. Аз ще Бегайте. Пази лече, пази. Пази лежа. Вие с окло. Я па викам, от тека прелета. Ама издай ми един снайпер, бе. Ясно Нещо това е. прелета. Пили си. Добре, не трябваше джава. Дай пауза 10 секунди. Айде, Да затворя на вода, фурам и главата си скривам. айде. Ходи. То са те па вие, бе, чмърки. Кой? Вие. Я, вака. Бегай Не ми, сте. пукам те тебе в главата до тебе. Сала. Бе, бати Шамаро ще ми оплесна. Ей, светкаво, бе. Възстанавай, паве. Бе. Некоя се. Говорите го, брат. Не бива, бе, я за мал да ритъм, не бива. Лепе Шамари.
Da. Pomozite drugovi, ja ću da vas ubijem. Pa. Zavene eksplozivo. Ejte nas. Aha. Jaki pukamo i kako eksplozivo, 3, 2, 1, pau! Au. Рокам! Rukam! Rukam. Сведен сбор кажено катастрофа.